многократен шампион на България по силов многобой. Носител на 6 световни рекорда и един рекорд на Гинес. Представя ви Стоян Тодорчев. Днешното издание отново от България ще наблюдаваме Мариан Димитров. Аплодисменти и за него. Висок е 178 см на 27 години е той. Тежи 120 кг. Многократен шампион на България по силов трибой. Под номер 3 Матиас Белшак от Словения. 185 см висок е, тежи 142 кг. Само на 22 години той е най-младия участник на Стронгмен Шампионска лига. Той е носител на световен рекорд за вдигане на дъмбъл с една ръка. Под номер 4 ще наблюдаваме Ервин Катоне от Сърбия. На 38 години, 188 см, 155 кг. С неговите над 300 международни състезания той е най-дългогодишният участник на World Strongman. Множество призови места в изданията на Strongman Шампионска лига и носител на един рекорд на Гинес. Под номер 5, отново от България, Велизар Митов. 135 кг на 30 години Велизар, шампион на България по силов трибой, представител на България в международни състезания по мас рестлинг. Под номер 6 от Босна и Херцеговина, Адин Арнаут. Аплодисменти и за него. Високия 185 см, тежи 125 кг. Той е най-силният мъж на Босна и Херцеговина. Под номер 7 Силвио Ордея от Румъния, на 23 години, 193 см е висок, тежи 131 кг. Второ място за него на Държавното първенство на Румъния за 2013 и 2014 година. На вашето внимание едно световно величие от Исландия, Хартьоф Бьорнсон, известен сред почитателите на Стронгмена като Тор. Той е и световно известен със своето участие в хитрия сериал Игра на тронове. Най-силен мъж на Исландия за 2011, 2012, 2013 и 2014 година. През 2014 година той става и вице-шампион на World Strongman. Отново аплодисменти за Хартьоф Бьорнсон. Симон Сюлейман. 188 см е висок той, тежи 135 кг. Той е печелил на преварата за най-силен мъж на Холандия и е участвал в престижното състезание World Strongest Man. И под номер 10, водачът тази годишната ранглиста, Кристоф Раджаковски от Полша, на 33 години, 187 см, 145 кг. Той е шампион на Стронгмен Шампионска лига за 2013 година и е вице-шампион за 2014 година. Трикратен участник, World Strongest Man и е световен шампион от 2012 в World Strongman Championship. Отново аплодисменти за тях. Уважаеми госпожи и господа, начало на опита на Стоян Тодорчев. Аплодисменти за него. Браво е. Край на неговия опит. Стоян Тодорчев, очаквам от неговото време. След малко ще ви го покажа. Дистанция от 25 метра за 10 секунди и 47 стотни за Стоян Тодорчев. Разлика има във формата и в дисциплината. Стане!
Няколко секунди ще ви го кажа и него. Първата дистанция от 25 метра за 45 секунди и 32 стотни за Матиас Белшак. Thank you.
Има много в кино си. Ще мога да се плети дигане. Аплодисменти за него сега! Ready?
дистанция. Очакваме и неговото време. Christoph Radzikowski, Nagyofik.